Allez. Владо! Туши, ари! Отзад! Мяско! Аре. Събирай здраво, Така. Затваря го, браво, браво, Тодре. Спокойно, браво. Ай, три, сега три не съм. Браво, Ванка! Браво, браво, Ваня, ари, няма нищо. Тоши, тук с човек. Ай, бие го, единия да го бие. Браво, Тоши, браво. Спокойно. Иван е тук в средата, човек. Веско, тръгни де! Добре, Ваня, добре, ари! Барто!
Браво, внимавай, тръгна. Първа, първа Веско, спокойно. Ай, той ще е, това искаме. Няма нищо. Тук, Ангеле. Пет са, ако искаш. Войно! Браво! Сами! Добърка, дай, дай, дай! Не ми е хил! С Иван! Хайде, иди, иди, хайде! Точно, браво, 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 това ви! Браво, Ванка! Мачкай! Ей, това е! Леп, леп! Браво, Ванка! Си с Веско, браво, Веско! Петьо! А, Петьо! Тука, иди до дре. Браво, Веско! Търси, Иван, търси, ари. Няма нищо, Иван, ари. Ангеле, ари, Ангеле! Кога съм без тига, вика? Смяна! Иване! Веско, внимай, Веско! Ай! Браво, Веско! Добре, брат! Добре, брат! Точно внимай, човека! Първа! Няма нищо, айде, спокойно! Сам! Давай, сте! Познавате 4 човека! Оп! Едно! Няма нищо, ай! Тоши е спокойно! Спокойно, Тоши! Браво, Ячо! Няма нищо! Смяна! Тоши! Ляво! Си, си, дай не! Хайде си! Браво! Владо, Владо, по земя! Е, пас ти паса, брат! Ангеле, голям пас, бе! Ани, връщай! Си, си! Сам, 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 добре. Сам, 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 имаш. При мене. Тримай, брат! Широко, широко стой! Сам!
Ари, ари! Браво, браво! Браво, браво! Спечи, спечи! Браво, старай! Нямаш право, браво! Браво, браво! Браво, браво! Ари, ари! Манете си хубаво! Хубаво, че спрява, нали? Опа! Давай, че ще го развали. Дай го след едно! Ай, нареждай! Печо, нареди си. Там иди до вратаря, бе. Не там, не там, другата врата. Там иди, бе. Там са достатъчно 4, ма. Двама ли си? Там. Ай, ай, Владо, привет. Ачо, там. Привет, внимай. Внимай. Здраво, здраво. Веднага го върнах обратно. Айде, айде, давай, давай. Давай, това. Идеали, че не съм лош. Айде. Натъча, натъча, ей. Браво, Яско. Койно е? Ари! Пато! Ай, там, дай там! Опа! Пато! Ари! Браво! Искам на тези да ти я дам, да. Ей, го направите гол майстор за един матч. И да сам той да вкарва. Не ти ясиш ли? После жиска и мръвка да иде. Първа, първа, весо! Той на другата врата не може, поне на тази. Ари, ари, хора, чека за тебе, за тебе. Добре. Ай, фанете с хората. Весков са гърбът и Весков. Сами, сами! Ето, може да извън! Браво!
Ами аз? Ами аз? Препай. Аре, аре, аре. Айде, почувай ти за. Кой? Брат. Още, още. Кой още? Манки за тебе. Браво, добре, брат. Аут! Обърна се, обърна се, обърна се. Ай, мърдай! Идва вече, бе! Браво! Браво! Айде! Боже, играй, играй! Ари, само Юда, искай. Дори си. Браво. Мама, мама! Опа! Си... Няма, е! Не е гръкава, брат! Върни гръкава, върни! Тука, Агиле! Аз съм. Затваря го сам, затваря го. Спокойно, браво. Спокойно, браво. Няма го, Иване, няма, човек. Браво сега. Айде, двама сте, спокойно. Айде, тръгни, тръгни. Няма нищо, браво, добре. Браво, Ванка. Айде, ако искам. Ако искам, може би точно се виждам. Ама ти ги главата, брат. Тоши Алан са. Зад гърба. Зад гърба. Още. Дай ма, двама са. Добре, добре, айде. Иване, прибери назад. Браво, Ванка. Аре, Ваня, ти си спокойно, Ваня. Първо, това е първо, двама стячо. Леко, браво, Тоси, браво. Браво, спокойно. Глъж, вам си това. Три, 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 Ваня. Иване, ти взели вътре един. Няма го, Иване. Пас, пас, беше, пас! Браво, браво. Дай, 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 дай. Дай, направихте. Тръгни, тръгни, Иване, тръгни там, съждат се. Банка! Играй, Банка! Бие вече, бие! Може и така, няма нищо, ари. Няма нищо, ари, Иване! Браво, я спо, играй! Стой му само! Стой му само, ще е литка! Само стой! Това е, браво! Тя внимай двойно! Това е, само му стой! Тук, тук, Ангел, един тук стой, чу! Сам си, Весо! Тръгни, ари, тръгни! Браво, бе! Еко!
imaš. Sam. Браво, Петя! Отзад един! Отзад един! Отзад! Виж, виж! Аре, аре, пара! Ето, ето, ето! Дешко, ти срещам! Взел хубаво! Браво, играй! Нищо е, нищо! Няма, няма! Браво, Петьо! Браво, Пятка! Смяна, Тоше! Браво!